Bicho fajno, na ljubov, povezivo, Boga. Добър ден, и на агитката на политическа партия ГЕРБ. Добре дошли на нашето събитие. Желая ви да запазите малко повече спокойствие, да си направите съзнание, ако можете, да имате повече памет на хората, които ви подкрепят. Мисля, че така е една нормална демократична страна. За това казвам, ако искате да кажете нещо, освен долу да се кажете, ако не си направете ваше събитие, няма да ви дам, направете си ваше. Освен долу, какво можете? Какво? Вие сте живи и здрави. Вие сте живи и здрави. Направете си събитие, кажете си каквото имате да кажете на ход, а не на наша. Разбрахме какво казвате вие. Сега ви приканвам да се оттеглите, да си направите ваше събитие. Отидете на гости при кмета, желайте му да се оправи по-бързо. Живи и здрави! Няма да ги оставят и направят митинга. Ти ми даде на мене за